Здравейте, играем Smite с Darwin 49 и да. Здравейте, какво става? Ще игра с вас. Аз ще съм Амхър, или както се произнася. Тигъра с копията. Тигъра с копията, налесно. Те му викам аз. Hades, we got OP combo and Zeus in my ult. Ще добре сме. Каква е тая змия? Сетих се. Ето ги Той е тия. кукан. Тук що намерих иконите на тия отборите, съката и подобните. Ника. Супер. Не може да се купа една така, направих една. Павка, ти какво мислиш за Один? За Один? Я герой. Има страшен ult, само че ако не си опнат, дори ако не си пиднат, няма да го използваш улта. Ти за сега снимал ли си с такова с Меркурий? Да, имам епизод с Меркурий и с Локи, мисля. И с Юнир, мисля. Прави ли пента в тях? Не, за съжаление не. Що ти нали беше казал, че там, когато играхте с този кажи, че си правил пента. Той ми се едно. Има жалко, че не е зад него. Щеш да се получи готин клип. Не бе. Знаеш колко ефекти трябваше да слагам. Почнахме. Да. Така. Да ни лагва. Понеже не съм играл толкова с Smite, съм играл много отдавна. С или се отваряш шопа. Да, с и познал. Така. Забравил съм контролите. Фак, шет, за какво си използвах атаката въобще. Така. Играя на арена. И аз отдавна не съм играл с Smite. Щях да идам на това. След тази сушния. Давай. Не дали сте. Не, бягай, Hades, стига. Да. Аз нали ги играм така, ама... Добре, мисля, че ще има First Blood. И аз така мисля. Много мисля. На малко оставих, мисля, че не видях кой беше. Ние всичките джейкаси, то са Hades оставихме. Те имат Аукуанг. Да, бе, те са много гадни. Така де те вече не се казва така. Да, вече е Кукулкан. Кукулкана така. Озефам. Много гадно. Ако правиш това твоето... Ами дърпа ги навътре и ги като се включва и дабл... Аз пак от тая лига дабълто викам. Като се включва втората атака, те са... Нали бута ги назад и се стъмват в това. Бързо се чита се мега страшната. Обмислям да си взема Кали. Кали, не? Кали. Кали. Аз ще има Кали, някакво калото. Да ще това. Аз бягам, че е направо ужас. Аз съм до тебе. Само по-малко. What Не той има гаден човек от, но ясно как някой е бил. Той е някакво от... Не е гадната сорка. Той предърпа. Аз направих First Blood. Не. Всъщност да. Сорка. Готово тук съм. Пак си се бъркам от тая лига. Цикам. Пи. Или каквото там. Къв ден шах. Виж човек, ако го виждаш Кукулкан. На колко. Знаеш къв ден знах се светкавицата, направо. Ти какъв си? Magical Power или... Аз да, Magical Power съм. Защото не съм много по принцип на ясно. Добре, левела ми е горе-долу като твоя. Не, то сме изоставили, фак не. Как? Тъпата котка. Та спри шепчет ми дали. Някаква скача като ние. Налагана. Бе, ние губим, бе, това. Трябваше да е обратното на котка. Не, чек. Моля се, пази се. Аз нападам първо Hades, защото това е бахти каунт. Това не е. Затова не трябва да се използва улта понякога на
Но един шот, нали ти кам, не си пизнат и биеш на празно хората с лута и те лици в кръга. Да, хелпай за тая котката. Недалето. Тя много скача. Не бе, аз кой ти кам, че скача също така. Това е в прасето. На нейт прасето. Това е на Артемис. Артемис. И как ги бъркам, значи. Така, маната ми свършва. Не, тъпо куче. Това куче сега ще ви върх ножа. Ще се наложи да бекна. Звъна. Аз трябваше лайфстил да се бълва, но не. О, кил. О, дабъл кил. Браво, браво. Ой, с май трипъл. Малко май плаза за трипъл, ама Много добре се представяш сега. за сега. Добре. Добре. Мазния стил. Не, бягам, аз бягам, защото... То ти бая демидж бил, бе. Не бе. Добре, за сега съм 2 на 3. Добър стат. Аз забравям си да се ползвам. Чимайта. Да спам. Как ли убиха тая? Паячката. Арахна, той имаш... Тя е чек от Дракен Санка, ако знаеш играта. Тя има такъв бос Арахна. Играл съм я там, малък ли бях. Чакай, той се зачита се много гана. Как си митнах първата атака. Аз ме стана мазна. Да си ползвам ли ултимейта, защото ако чакам подходящ момент, няма да го намеря. Ух, майко. Кой си беше от... пускай го. Оп. Та си пуснал от атака. Бягай, че те кучета направо са ужасни. Аз също набих демиджа. Аз включих улта. Убиха. Стилнах ли ти сорка? Не стилна. В смисъл, аз понеже се таковой да не ме хванат и хвърлях, нали, с улта копия. То си уникалния чемп. Моля, да вземи го бат Гергуне. Някакъв. Криза сме. Колко пари ми трябва ти щях? Готово. Какво си използвам атаките? Защото се бъркам. Ами аз си включвам примерно скока, за да бягам примерно. И падаме ли? Не, защо? Точките. Да. Не, печелям горе. Така ли? Да. Колки. Та съм много гад. Как скачам мазнат? Много мазна котка. Не бе. Трябва да биме и това, голямата кола. Да. Защото ще ни да. Някакво гано нас бият. Ух. Адски много точки ще ни свалят, ако това са влези, да. Готиното е, че може да си пускаш атаките на тя. Готово, взехме го. Браво. Май сега се вземе. Бягай. Спаси се един. Арахна, бягай, Арахна, бягай. Май съм улта още. Бъгнах ли са коня? Да, стана. Пишка живот. Ултимейта ми се възвърна. Никакъв кулдаун. Няма смисъл да си използва улта. Тя си използва улта. Има точно измените. Тая арахна... Пускай! Късмета да взема някой. Да, браво. Сорка. Сорка, ама сорка. Браво. Сорка, ако съм ти стилно. Не без полкич, няма проблем. Не, те сме стъмнаха на... На мен ма стъмнаха. Чай да се забавят, това да ги забавят. Аз бягам, защото някакво съм на малко и... Не. Аз някакъв се изплаших от тебе. Защо? Защото нали някакъв падаш и блъскаш, аз някакъв се изплаших. Ти имаш ли някакви такива, кажи ги? Стъмващия тази? Не. В смисъл това, къде ти купува сами айтамите. Да, имам го.
Аз не знам откъде я го взема или какво са правили или изобщо не Тук това е опция. А? Кого че не викаш? Вой колко дена, че Ако имаш ултимейт. Опа, бабе. Бабе, защото направиш ми тук гойти. Слонах ли И много ме дразнят как бягат. Ой, сега пускам мут. Няма много да направя пента. Гуцента. Направих кил, видя ли как? Аз човек почти всички ги... Мисля, че виж. Охо. Мен тук ме убият, не, тук ме убият. Ще спася. Не, аз не знам. Не можа. Честно, просто всички ми скочиха на мене. Защото знаят, че аз ако са фидна ще ги обърнем мега мазата. Ние ги водим да са, ще може ги бием. Ние ще ги бием. Добре, прасето на стена. Манчестър фен ли се? Да, Барселона. Не. Добре, само аз май остана жив. Не, всички са живи просто. Всички аз май живе, освен на Хадо. Така. Лайфстил, ето. Аз гледам сега какво повече лайфстил. Айде, Арахна пак умира. Тя само ги фидва, Що и аз? Ти колко си? 2-1-5. 2-1-5. Пак е добре, ти би тия ботки, защото... по-тихо е. Ухух! Майко! Този имидж дете го набива. Котката, Павка за тебе. Котката ли? Аз се чудя в кома трета. Бягай, че те надгърдих от всякъде. Бягай, ще пусна от още. Сещаш се. Кой скача на 4-ма? Айде, да! Добре, защо толкова много се измъкват тези? Имат добър... Нещо добро, явно. Добър бек. Имам и сега шанс. Не. За сега ги водим, за сега. Това е добре. Че ги водим е добре. Много. То с кукулка на дяда набия. Време, мен мисля езо. 900 ме критна. Аз може да му критна човек, ма тост мас там на... То точно мене. Не, то сега не се използва от едно, бе. Тихо е! Тъй идвам. Трябваше да цъкам по-танки човек. Ямир, примерно. Ямир ми е втори ранг. Не знам кой е ранг. Виждам тунел. Само аз ли бия по това голямото? Не. Сигурно. Ай си будеш. Аз бия се. Не, че ми бия голям демидж по 300. 100 и нещо, но критвам по 300. И то доста често. Как си ми мислят атаките? Как ще ми... Това Браво! Това е кила. Убих кукулка. Те тъпи ми дразнят. Хадес трябва да убим, защото човек да на станка. Той е бил уникален демидж. Ута му е много гаден. Още не съм го видял какво прави. Привлича. Той ти го използва, той да те убие, той те уби с улта. Някакъв тръгва да те привлича и ти хаби в живота и после направо някакъв избухва.
Имам 406 събити повърти. Аз включвам лута. Ти кой е мил? Той май демидж ще пак спит, не го знам. Тъпото прасе! Той сега лута ли се включи? Кой? Чакай, трябва да отидем да ми помогнем, защото почти няма шанс тук. Това ли му е лути? Аз го убих. Спасих са... Словам ги. Тази стъпата с нейните котки. Какво правят тия котки? Те котките цепят, че това е гадното, някаква много голямата селенка. Аз умирам заради тия котки. Не точно. Готин лайфстил, той има... Държи ши. Аз съм 6-5-12 и аз се изваждам. Ти колко са? Много съм зле. 3-2 съм. 3-2 си по-добре си, ама тя човека ракна 7-8-9. Да, ти фидера. Нищо случва с някакъв път да се губи. Но за сега печелим, това е важното. Кои сме ние, кои са те? Ние сме 114, нали? Не, ние сме 215. Трябва ли който първи падне, той печели? Чакай, че това торнадото ми ме свали, бая. Това. Майко, умирам. Няма пусна ход. Мазния ултимейт. Аре, пак ми избяга трипъла, Чакай ми. Дай павка. Защо? Защо всички са насочени? Айде, умирам. Те наеснаха изведнъж. Какво викаш? Те наеснаха изведнъж, набързо. Изнаха ли на? Не, за малко. Кеф ма как мяташ такива кавички. Аз не. Голям демидж бият. 200. 200-300 демидж. 1100 критната. Да, знам всеки. Тя си включа шилда случайно. Колко да е силен? Убил го по случайно. Да бекнеш. Аз се спасих, това е важното. Ето и аз. В смисъл съживих. Но... убием ги. Още 81, нали? Да, им трябва да позволяваме миньоните от другата да влизат в нещо. И това праси. Това праха се за нас. Миньони ни трябва да влизат. И като бием миньони, какво става? Всъщност не си ли забелязал, че като бием миньони и ни сваляме? Да, забелязал съм нещо. Охо! Тъпи котки махат са... Котките човек ма дразни. Това е дебъл. Сега няма момента да победим. Сега ще видя, ако убия 1 милион, дали ще се сваля. Като убия милиони, се сваля това. Видам си. Влезайте. Как не влязоха? Айде, трима ма почнаха. Help, I need somebody, help. За кого се включиха ултимейта? Аз някакъв човек я свалих. И аз за нищо дет се включиха ултимейта, макар е. На мен ми трябва сега малко атак ще. Малко разбереш колко са мои повече. Шет, не, отдохна, и паш влив. Дефензва и така, дефенз. Малко. Пак. Троши ли го? Не. Баш на малко остана. Само поне още 2 хита мои. Те сме измериха. Силния. Добър. Трипълъчи. Квадра ли е това? Точно стана. Квадра. Какво беше? Квадра ли? Трипъл ли? Трипъл и сега се боря за... Квадра. Имаш за пента? Так не избавя, ние ги... Добре, какво става сега? Чакай, трябваше няколко миньона да паднат или само играем до последен кил, т.е. ние трябва да килим... Добре, убиват ма. Не, чакай, аз убивам миньони. Да, до послед... Убиха ма сорка. И какво сорка? Тята с магони котката, доста време. Убий 3 миньона и да се свърши. Сега тепа тях, за да може това да влезе.
Те са го затиснали. Няма, аз го убивам този. Аз го бия, аз го спъм на стек и да ви кажа така стана. Ай, го Така. Но добре, това беше всичко от нас. Чао!